Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това са късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Централната избирателна комисия с разяснение за новите правила, по които ще гласуваме на изборите на 2 април. Тъмна стаечка в секциите вече няма да има, съгласно последните промени в изборния кодекс. Заместник-председателят и говорител на ЦИК Росица Матева увери, че тайната на вота ще бъде запазена. Централната избирателна комисия е напълно готова за изборите, казва още Матева пред Георги Любенов. Русица Матева обясни, че подобно на изборите през април 2021 година и сега всеки избирател в секция, в която има записани над 300 души, ще може да реши дали да даде своя глас с хартиена бюлетина или с машина. Другото по-различно сега, за първи път, което се случва, е, че всъщност избирателя, който избере да гласува с хартиена бюлетина, няма да влиза в кабина за гласуване. Ще бъдат обособени две места за гласуване в тези секции и на едното място, на което ще се гласува с хартини бюлетини, ще бъде поставен параван, който ще осигурява тайната на вота и там избирателя ще изрази своя вот, след което излизайки отзад паравана, ще пусне в прозрачна кутия. Тоест да се разделим с това понятие тъмната стаечка. Тъмна стаечка няма да бъде обособено да като... Параванът ще бъде непрозрачен и достатъчно висок, за да бъде запазена тайната на вота. При гласуването с машина от нея вече ще излиза бюлетина, а не разписка. Отпечатвайки се, тя ще има почти идентичното съдържание с разписката, уточни още Матева. Ще пише бюлетина от машинно гласуване, ще пише номера на секцията, ще пише номера на машината, от която се отпечатва тази бюлетина, името на и номера на партията или коалицията, за която е гласувал избирателя, и името и номера на кандидата, ако е избрал да гласува с преференция. Ако има преференция. В тази бюлетина обаче няма да ги има всички останали номера на партиите. На екрана ще се визуализира по същия начин, както до сега. Този път ще бъдат две страници, тъй като партиите и коалициите са само 21. Имаме в два изборни района независими кандидати и не подкрепям никого, така че на места ще бъдат 23 полетата. Машинният и хартийният вот ще се пускат в две различни кутии, но дори някой избирател да обърка кутиите, при броенето това ще бъде поправено и вотът зачетен. Видеонаблюдението и видеозаснемането на процеса ще се извършват в реално време и за тях ще отговаря Министерството на електронното обслужване, посочи още Росица Матева. В ЦИК все още не са решили как ще действат заради отхвърленото от Върховния административен съд тяхно решение хартиените бюлетини и тези от машините да се сумират на един ред в секционните протоколи. Служебният здравен министър Асан Меджидиев заяви в предаването Денят започва с Георги Любенов, че докато у нас се изхвърлят огромни количества ваксини срещу COVID, то липсват достатъчно такива срещу грип, който тази година протича по-тежко. България поиска от Европейската комисия прекратяване на договора за доставка на ваксини срещу COVID. Позицията на страната ни е подкрепена и от други европейски страни. Министър Асен Меджидиев, до момента в България са бракувани огромно количество ваксини срещу COVID-19. До края на годината трябва да бъдат унищожени още 2 милиона и 800 хиляди. Въпросът за прекратяването на договора за доставка до 2025 година е поставен пред Европейската комисия още преди две седмици. Не е имиджово, дори за Европейския съюз, не е имиджово да бъдем принуждавани да закупуваме тези ваксини. Тъй като ние още с доставянето им трябва да ги унищожаваме. Аз поканих еврокомисарката да дойде, ако това е имиджа, заедно да ги унищожаваме. Друг проблем се оказват бустерните дози. Подобен финансов ресурс, според министъра, е напълно необоснован, тъй като страната ни има ниско вакцинационно число и на практика няма на кой да се прилагат бустерните дози. С тези средства, които трябва да дадем и които плащаме за унищожаването, защото унищожаването също се заплаща, ще построим една детска болница и ще останат пари за друго. Да оправим детските центрове. Според Меджидиев, в момента населението няма нужда от ваксини срещу COVID-19. Освен това, новия тип на вируса заобикаля техния ефект. Данните на здравните експерти показват още, че грипът тази година протича доста по-тежко. Друга опасна тенденция след пандемията. Нивата на морбили и скарлатина са се повишили значително. Населението няма нужда от това нещо в момента.
Тази антиваксинационна кампания, която се беше случила и резултатите от нея, доведоха до отлив от желание на хората да покриват задължителния имунизационен календар. Служебният здравен министър разясни, че България никога не е участвала в решението за това какво количество ваксини да бъдат закупени. Българското становище за прекратяване на договора за доставка е подкрепено от Полша. Чехия и Литва също заемат подобна позиция, заяви още Меджидиев. От света. Училищен автобус с 40 деца падна в 6 метра от река край град Кор в югоизточна Франция. 18 ученици от начално училище са леко пострадали, трима възрастни са с по-сериозни наранявания. Автобусът се е връщал от зимен лагер в Алпите, пътувал е към гарата на Гренобъл с 40 деца и 6 възрастни. Всички ученици са били с предпазни колани. По първоначални данни на шофьора му е прилошало. Крайната дестинация на учениците е била Париж. Войната в Украина. Руски сили и украински части се бият по улиците на Бахмут, но градът не е под контрола на Москва, съобщи за BBC заместник-кметът на Бахмут. Битката за източния град продължава вече над 6 месеца. Превземането на Бахмут би отворило път на руснаците към останалата част на Донецка област и вътрешността на Украина. Киев засилва позициите си в района с елитни части. Руските сили и войниците на частната групировка Вагнер са навлезли в северните предградия на града. Преди войната населението там беше 75 000. 95% от него се евакуираха. Военни експерти окачествяват евентуална руска победа като пирова предвид загубите на Москва. Протестите и сблъсъците в Гърция продължават след тежката влакова катастрофа. Правителството посочва човешка грешка като причина за трагедията, но профсъюзите твърдят, че катастрофата е била неизбежна заради липсата на поддръжка и заради дефектната сигнализация. Обвиняемият началник гара трябваше да бъде изслушан от съда днес, но явяването му беше отложено за утре. И отново у нас. Тодоров ден е. Празникът се чества винаги в първата събота от Великденските пости. Посветен е на конете и затова е известен като Конския Великден. И днес традициите бяха спазени. В много български градове имаше състезания с коне или така наречените кошии. Карина Караньотова обобщи емоциите от днешния празник. Конният ескадрон към столичната полиция направи забележителна демонстрация на стадиона в квартал Бенковски. Целогодишно протича една подготовка. При нас демонстрациите са малко по-различни, не са кошии. Тук имаме паркур с препятствия, имаме карусел, демонстрацията, която правихме, разбиване на тълпа от хора. Детето има име днес. Учим го да уважава полицаите, да уважава този празник, още на българските добродетели. Победителят в днешното състезание е конят Аркан, язден от старши полицай Димитър Милушев. Нашата връзка е 12 години, заедно работим на 12 години. Говорите ли си? Понякога. В разложкото село Бачево, още от ранни зори, жените заместват традиционна питка и натъркват челата на конете с червено яйце за здраве. Коня е част от семейството. Първо коня яде сутринта, след това сме ние. Животните са на първо място. Тук на този поднос сме сложили царевица, за да могат да припкат по-силно. Захар, за да имам да са им бели зъбите. Сол за крамило. И не на последно место, яйцето. То символизира днес е конски Великден. В пловдивското село Царацово народните вярвания и обичаи бяха пресъздадени с възстановка. Свети Теодор свали от девете си кожуха, яхнал коня и отишъл да измоли лято от Бога. Президентът Румен Радев почете празника и награди децата, които се включиха в традиционните кошии. Днес по традиция българите отправят молитви за здравето на конете, но този празник, светъл празник на прага на пролетта, е и надежда за нов живот и за плодородие. Има връзка, която тя не може да се опише, тя се чувства. Конете стават твой приятел и усещат те, обичат те, пазят те много даже. А в екопак Варна, освен традиционните кошии, имаше и конкурс за най-красив конски впряг. Цяла година ги гледаме, за да дори този Тодоров ден да можем да ги покажем, да зарадваме хората. Опа, да е на прата, да е на прата, да е на прата, да е на прата.
Българската общност в румънския град Търговище и тази година спази традицията, като събра на площада стотици хора, за да отпразнуват празника Тудорица или Конски Великден. На този ден в църквата се освещава хляб, наречен кончета. Половината хляб се изяжда от коня, а другата от неговия стопанин. След това всеки преминава гордо със своя кон и нагизда на каруца пред насъбралите се хора. Посланникът и в Румъния Радко Влайков, българският депутат от румънския парламент Георги Наков и още много гости празнуваха заедно с българите от Търговище и село Балени. Още новини ще откриете на сайта ни banetenews.bg. От екипа ни хубава събота вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.